120 грама протеин на ден, всеки ден в продължение на 90 дни за топ резултати. Ето какво ям аз. Винаги имам яйца и винаги имам скир и задължително, не задължително, но много често имам някакво месо или някаква кайма. Но яйцата и скир конкретно, а не кисело мляко, защото е по-високо протеиново, са много лесни за допълване на този протеин. Тоест, ако имам 100 грама месо, примерно, което е да кажем 25 грама протеин, обаче трябва да изям 40 грама протеин, мога да си го допълня с едно или две варени яйца и малко скир. Или пък ако в края на деня, нали, когато съм приключила вече с вечерята и въобще храненето за деня, видя, че ми остават още 10-15 грама протеин, за да си достигна максималната цел от 120 грама, просто си слагам в една купичка 100-150 грама скир, колкото протеин ми трябва, и му добавям сладолед. Става супер вкусно, става така все едно ядеш 3 пъти повече сладолед, отколкото ядеш всъщност, като количество сладолед, и много високо протеиново. Така това много ми помага да си допълня протеина за деня. Последвай ме, за да видиш как продължавам, как разнообразявам храненето, още съвети как да си набавяш протеина достатъчно лесно.